Приятели, здравейте! Съжалявам, че не съм при вас телом, но съм духом с вас. Знаем, че дните до изборите са съдбовни за България. И трябва да имаме вяра, че в тия дни ще намерим сили да направим чудото. Всички ние сме апостоли на демокрацията. И всеки от нас може и трябва да помогне да разбием апатията, да отваряме очите на измамите от новите лъжци, пророци и да дадем надежда на отчаяните. Безучастието е предателство. Съдбините на България не бива да са в ръцете на Ахмед Доган. И това трябва да го казваме без страх. И да казваме за Атака, че всъщност помага на Доган, като държи в страх мюсюлманите в България. И да говорим за Яни Янев, новия месия. Вижте му лицето и погледа. И да говорим за така наречения цар, който се впива в страната ни за облаги и за комунистите, разбира се. Това е бедството на страната ни. Да, трябва да говориме на всеки познат, на всеки, който не разбира, че ако го няма неговия глас за демокрацията, ще погубваме страната ни. А на тези, които са ядосани от предишните проблеми на десницата и не искат да гласуват, ние им предлагаме честното семейство на Синята коалиция. Върнете се при нас. Това е надеждата. Тук са старейшините на демокрацията. Те могат и знаят как ще спасим държавата. Спомнете си приказката за царя, който убил старейшините на страната, за да не ядат по време на криза, но един син успял да скрие баща си от секирата и точно този старейшина спасил страната от глад, като посочил мравуняците, дето мравките пазят тонове зърно. Нека и ние да се доверим на опита на старейшините, на тяхното знание и мъдрост. Те са корените ни. А ние с силата и смелостта на младите да полетим към изборите с вяра, надежда и любов към България.